Мастър хора, аз съм Надя и днес реших отново да направя един влог, защото тази цялата седмица сега от неделя до другата неделя ще съм на морето. И точно поради тази причина реших да направя нещо като влогмаса, т.е. както ви казах в предишния влог за моята първа сватба. Реших да направя влог, нали, всеки ден да снимам, въпреки че няма да е много различно, но все пак реших нещо подобно да направя една седмица. И да, надявам се да справя с това нещо. И да, преди малко закусих. И сега не мога да се включа от другата стая, просто причина, че цялото легло е пълно с куфар, с дрехи, какво ли още не. И трябва да се добре се оправя с това. Така че ще се включа по-късно. И така, хора, отново ме виждате в коридора, дългия коридор. Защото... защото сега тръгваме. Ето го и самия куфар. Който се тежи. Другият сак на майка ми. Ето там. Ще заедно отиваме. И да, нямам търпение да отида. И ще малко шот. Тръгваме, смисъл, изчаква майка ми и сега да се обувиш. Отново мога да ви покажа моя аутфит. Така, това е аутфитът ми. Това е тенис, който е на, може би, две години. Нали, топ, който е от Нью Йоркър. Цената му мисля, че беше около 15-20 лева. Нещо от сорта, не си спомня, защото е стара. Дънките са на H&M. И пак са от преди 2-3 години и се наложи всъщност тук да ги прегъна, в смисъл да ги отреш, защото бяха и до тук и ми бяха прекалено дълги. Ги отреш до тук и ги стесних, защото, както скоро ще видите в едно видео, аз нали, имам режим и затова сега съм така. И да, това е освет ми за момента. Обувките, сега ще ви ги покажа. Вие вече сте ги виждали. Тук е коридора, който между другото има нужда от ремонт. Да. Това са обувките, с които ще тръгна от Бершка. И да, всъщност това е. И сега тръгваме, ще се включа от пътуването. И така, хора, сега таксито ни остави. В момента се намираме на автогарата, защото сме без кола. Решихме да оставим колата, така че сега изчакваме нашия автобус, защото е 3 часа, а автобусът ни идва в 3:30. Така че ще се почакаме. Сега е време да се качим в нашето автобусче. И така, хора, в момента се намирам малко след пътувачката близо до Бургас. Седнахме малко да хапнем и след малко продължаваме на път. Близо 5 часа и нещо път, но сигурно се заслужава. Ще кажа по-късно. И така, хора, преди малко седнах от автобуса и в момента се намираме в другата част. Седнам, но куфъра ми има някакъв проблем и защо не иска да звучи нормално. Както идем, сега сме в една част, ето тук може да видите, която всъщност до сега не съм била. Доста по-тихо е в сравнение с Слънчев бряг, който аз познавам. Но утре със сигурност ще влогна с истинското лице, което познавам на Слънчев бряг. Така, жаваме да мъкнем тези куфари. Това е ужасно. Вижте колко е красиво отесно. Надявам се да се вижда, защото на тъмното просто не мисля, че много бихте могли да ме видите, но се старая. Това е ужасно много сум и пак го вдигам. И така, както може да чуете, в момента е супер тихо. Вижте, обаче колко е красиво. И тук, и тук, ето така. И в момента отиваме към апартамент. Не? И така. Това апартамент е всъщност, в който в момента майка ми е доста по-различен от хотелите. Но се радвам, че ден ще бъда в хотела и тук само ще спа, така че ми е се тая. Обикновени дървени легла. Много ми харесва леглото, защото аз много обичам черепи. А това легло, както може да видите, пише Love School, именно черепи. School. Мисля, така се чете. Които са много страхотни черепи. Ето и диаманти. Виждали се. Така. Другото е с някакви цветенца. И това е кухнята. Отвънка интересното е,
лек румтур прав в момента. Това е огледалото, на което му е да ми видите кръп. Така. Огледалото. Ах, диде. Тук е друга стая, в която му са квартирани. Така го наречем и навънка. Ето ме те запитвам, не знам къде ключа. Има ето тук още наста, която съм ако ще ви покажа. И тук е банито, като в момента за един мога да ви покажа. Съм ако ще ви покажа най-вероятно. За да се климатизирам, защото от Пловдив, където макар и 30 градуса беше хладно, но на морето макар и 26 градуса ми ще беше. Въпреки това, тук е доста задушно, защото изобщо не съм се климатизирала. Просто причина, че Пловдив айде горе-долу хладно, но в автобус имаше климатик. И тук има климатик, както може да видите. Който сега го спра, за да може да се климатизирам. Вънка е задушно и знаете много добре каква разлика между студенкото и изведнъж отиваш на резко на топло и заради това се получават такива неща. Оле, вижте проблем. И заради това се получават такива неща и се опитам се да сходим с майка ми да се климатизирам. И съм да покажа нещо, което супер много ми хареса, тъй като може би не съм ви споделила, но аз се занимавам с много и различни дейности, освен разбира се влогването. Като от 9 години играя на професионално играя народни танци, нали, български. Играла съм преди арменски също. Играя тайбо и зумба от няколко години. И дори вода тайбо и зумба в читалище и Христо Смирненски. Защото, да, там. И да, всъщност много неща занимавам, отделно пея и всяка друга неща като цяло. Ето така, да ви спомня. И точно поради тази причина ми направи страхотно впечатление. Ето тази кана. Вижте колко е яка. С народни. С ето такива мотиви. Народни, както може да видите. Която е жестока. И пише не Bulgaria, България. Мамото народни. Ето така. И отвътре, нали, празна. И много ми хареса как седи тук. И тук има, всъщност преди да ви покажа това, сега ще ви покажа и самата баня на този room tour, която откъде се светва между другото? От дам. Това представлява и самата баня. Ето тук отново е огледалото. Имам боле, стандартна мивка. Една, абсолютно всичко стандартно. Да, ето тук може да се видя на 3. Чак. Ето ме и мен. Както видите, снимам телефона в влоговете си, защото нямаш как да взема камерата. Ето така може да ме видите. И сега всъщност, да, както вече ви показах. Сега ще взема малко навънка да се поразходя, естествено ще се включу там. И така, хора, в момента, както ви казах, по-рано се разхождам по центъра. Почти стигнахме на центъра. В момента сме пред хотел Royal Beach. Royal Beach Mall и Royal Beach Hotel. От миналото лято за момента не виждам много промени. Да. Така и така ще ви го покажа. Ето тук. Royal Beach. Не виждам много промени. Но да, сега първо ще пристигнем, защото сега отиваме на главната част, която ще представлява и самата ни разходка. Ще имаме до морето и така. Като за първи ден доста, но лошо няма. Сега тук искам да ви покажа един любим мой джип, Range Rover. И също ще ви покажа любимото място, което като малка с брат ми си правихме на Супермен с каблите. Точно пред този фонтан, който явно, че в момента не работи. Но въпреки това светлините са жестоки. Ето така, може да го видите. Много ми харесва. И нагоре самия хотел е жесток. От тази страна няма нищо интересно. И да, сега върна. И така, в момента се намирам на център, както може да чуете от силната музика. Много е яко. Сега ще обърна да ви. Отново се прибрахме в апартамента и сега ще си лягам
И това беше влога за днес. Ако ви е харесал, дайте палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да следвате първи новите ми видеа. Очаквайте следващия влог утре!